без лесбийска. Да, на мен да снимам той както подава от врата. Като направи 3 минути. Ай, давай, подавай се. Как се спираше? Тук, нали? Да. Кой е той, дето идва? Ай, да, малко какво животно идва. Нас се служи едно кола. Това ще побърне в теб. Е, това ще бъде толкова. Чакай да видим таланта. Не, бе, на око, бе. На окото се служи. Тезоберона. Топки, топки. Много прилича на добро. Ай, ще е добре, но ще е готи, нали? Да, бе! Това е пишат по-нисчек, така и лояги си ги много се прилича. Какво правиш? Тиш кучи по носле, добро, много сладко. Оля ли са? Тихо толкова. Ще се поводиш. Вече ще иска да спи. Какво се замислил? На вас гъзи са майни по-специално. По кардана. Нали 3 минути каза, че трябва да стане? Да. Това е вътрешната памет. Аз да снимам зеленото навън да се види. Сега дай порема да съм бъд. Виж колко и добела си. Колко мина? 2.13. Дай, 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 стига пъти, нищо няма на корема, какво се заяжеш? Абе, просто човек. 2.29, 2.30. Колко е часа? Ние живеем тук. Добре. Ние живеем много далече. Това е 50 км с лице към Витоша, като обърне. Не, там живеете вие на 150 км. Ма с гръб, не с гръб, с лице.